Здравейте от YouTube, аз съм FlashingBase и днес снимаме в Diamond Craft трети епизод. Сме са Мърът Расио и Нью Йорк 0000. И така, сега снимаме в минигеймса Quick Gameplay. Започваме след малко. И почнахме. Чао. Първи кил. Втори кил. Втори кил ти ги броиш. Ама сега ще нали са първи кил. И убиха ме. Билята, какво прави? Първи кил. И ето аз с нещастния ми интернет, както винаги. Както винаги. Пичове, ви май забравих да кажете хай на YouTube. Здравейте. Аз казах първоначално здравейте на YouTube. Не лъжи, нищо не си казал. Не бе. Да бе. Най-лагнатия сървър, интернет. Най-лагнатия сървър. Ма после се поправих, бе. Излагаш сървъра. Да, той излага сървъра. Точно аз. Като му лаги на човека. Нека само после да ми се оправи малко лага да видиш. Питай, какво ли се оправи. Той бяга като зайката, бе, аз не мога да стигна мистер. Чух малко да кажа нещо. Сървър е с нова IP, аз го бях написал в миналия клип, не знам дали сте го видяли. Ау, да фък. Умри бе, куче. Ти ще умреш, а? Интернета ми. Това куче ме уби. Малко ми Сега трябва да уби мистер. Браво е. На мистър, ако не му лагваше, ще да ви направи на палачинки. На манджа бе, на манджа с майонеза. Той как го хита? Аз пък точно Значи в хит. главата. Бе, ти хит не знаеш кой пък хит ще ми даваш. Ще ви бия. Айде, дабъл кил. Дабъл кил, мря. Ма точно след дабъл кил. От, да фък. Уи, как лети? Yes, убих го. Аз го убих. Не ти го убих. Аз го убих, а ти ме не уби. Уби ме. Значи, тук в дясно ви показва колко кила имате на кое място сте. Като някой стигне 25 кила, свършва играта. Да, бе. Аз го погодих 3 пъти, бе. Той не умря, човека. Да, бе. Да, бе. Така си. Пак ме килнах. Ще имаш повече кила от мене, 16. Да фък. Fuck yeah. Yes. Shit. Къде сте, пиленца? Тук сме, бе. Какво става? Аз скоро ви настигам по килове. Ама скоро. Ей, той 19 направи Мъра, бе. Мъра трябва да си направи 19. Той ми беше под земята. Да, бе, под земята, като ти е бъгнала Майнкрафта. Еми, на всеки му бъгва, няма човек на който да му е бъгнала Майнкрафт. Да не му е бъгвала по-точно. Да се поправя. Аре, аз станах с най-малко килове. Аз с най-много. Най-малко исках да кажа станах аз. Аз с най-много. Аре, бе, Холис, баси, как от дема кило ще е? Гръб. О, дабъл кил. Първия ми дабъл кил. На мене колко дабъл кил съм правил, на трипъл никога не съм правил, само неофициално трипъл. Правил съм неофициално пента. Аз съм зад него, той ме килва. Точно. Позна.
знаех, бе. Аз съм гадател. Кой ма килни все пак отзад? Има 24. Аз 23. Ти кога ма мина, бе? Също мина. Ето, То как спечеля накрая двама се карат един печели бас. страдайте. Ние всичките по 24, той по 25. Баси. Фейла, брат. Той направи тъй яко на трона, че... Трупис. Ай, пак пишете лард куик. Не, аз с този лак няма играя. Аз джойвам. Ходиш? Не, айде малко да TNT Run. Ай. Тъй, че сега ще играем TNT Run. Да ги... А как да изляза от лард куик? Момчета. Пишеш Lord TNT Run просто. Извините, но някои им спамят само. Не става, трябва да изляза от лард куик. Да сложа от почиващ. Така готово. Как да изляза от лард куик? Пишеш Lord TNT Run. Ама не става! Чакай, ще лепна и ще вляза. Да видя, ще ми стане да изляза. Да, стана ми. Добре. Лард. Аз горя. Ама аз само как ви убивам на куика, знаеш какво правя? Първо ти изкачам. Видя ли го този? Бързо започна. Не сме почнали още. Видя ли го този? Пишем Холис, кой си ти? Почнахме. Така, някой от вас може да знаят какво се прави на TNT Run. Бягаш или скачаш докато бягаш, обаче с спринт. Има 5 нива или 4, забравих. Аз ще спечеля. На второто ниво паднах. Yes, аз съм на първото. То ти си форивара на първото. Аз на второто, т.е. да килер на третото. Аз съм на първото. Ще падна на второто. Аз съм вече на третото, на последното паднах. Не можа да спринтвам. Аз съм на второто. Аз ще видим кой ще такова. Спечели. Аз ще спечеля, момче. Не знам, никой. На третото съм. Аз майче спечеля. Май нещо. Да. И да ви покажа как можете да станете геймър про-плеер. Трябва да имате много спечелени игри на минигеймс, около 15, и ставате геймър. На всякакви минигеймс, няма значение как. Този ранг се получава при спечелване на дадено състезание, организирано от сервера. Разбирате, примерно билд състезание. Готово, аз спечеля. Браво. Този ранг VIP. Този ранг се получава, за него се искат повече знания за плагини, за команди и малко за минигеймс. Минигеймс не е много задължително. За всички редовни играчи титла след ранка има именно звездичка. Какво искаш? Това ми е Куик. Куик? Не. Очаква се скоро Wizards Countercraft и League of Legends. Wizards не знам точно какво прави. Countercraft е CS в Minecraft, а League of Legends накратко WoW в Minecraft. Холиск? Да.
На кой това? На кой минигейм си? Никой. Ела на хъга. Хъга? Да. Хъга Join Alpha. Хъга Join Значи, до утре ще са сетнати Survival World, Balls Play-а, Survival и да, това е. Общо взето и скоро ще бъде сетнати Spliff-а. Да, Spliff е най-як. Но Balls Play-а е по-яц. Малко почваме. Много сериозно сме. Ще убия. Така, не забравяй да кажа, че арената е малка. Ние ще теглим част от Ще голяма убия. арена и ще си продължим да я правим. Ти баба си не може да запомня. Почваш да бягаш пред дивака. Да, съм бягал, като не съм мръднал. Ти меч имаш ли? Не, ти? Не. Ти имаш обаче цяла броня. Вече имам меч. И сега ще заколя с него. Аз 2 голти и пълки като изям. И аз имам 2 голти и пълки. Мари. Как бяга като дивак. Къде съм, бе? Тая дупка, бе. Не е честно ти. Аре, идвай пак. Това не е честно. Нещо бъгнато. За фейл, нарочно се го направи. Грешка е, не мога да вляза. Излез и пак влез от сървър. Влез и излез. Вляза. Излез и влез. Без какво? Добре. Защо едното е щупен. Къде? Не знам, за фейл. Лагна ми. И на мен малко. На мен ми крашва. Няма никой да дойде, хубаво. Хъга старт. Тая игра и да приключим с Hunger Games, да отидем на... Не знам, ще видим. На пейнтбал. Давай. Yes! Започнахме. За Iron Mage вземам. Да, Iron Mage ли взе, бе? Да, бе. Ето виж. Shit, you. Така, ти ще бягаш? Добре, бягай си. Ти си Ама, бич. като започне състезанието, ще убия. Почна. Да, това е. Yes! Трябва да отивам на пейнтбал. Пала Join. Трябва да 5 секунди да стоите, да влезете в лобито. Така, вътре сме. Пуба Join, аз съм вътре. Можете... да. За начало имате такива. Аз съм от Пуба Blue. Аз ще съм пълъри, значи. Са тия кожени брони, бе. Такива бе специални. Митничарски. Да се знае, че си на първа. Айде, сега почваме. Ето виждате с коя броня сте. Коя е тая книга, бе? Там е шопа. Трябва да изчакате Искам си купа, нищо не искам, ама ще си купа нещо. Не, аз нямам пари, бе. И да напишем първото да видим кой на първо място. Мики Бъха, той е играл в сервера, въпреки че се откада, не знам. Ето! Аз съм на никой... не, аз съм на 6-то място преди... Като той червения, бе. Вие сте двама, бе. Един на един сме, бе, това съм аз, бе. Ти къде си? Ама ти защо си без скин? Аз съм без скин, бе. Ти чуваш ли са? Без скин си? Промени си без. Бърнала ти играта сега. Ето та червен си. Да, много лагва, бе. Заби ми. Аз те убих. Ми заби. Да, сори за забиването. Не ме е убил. Убих та! Не се ме убил. Виж какво пише. Нью Йорк, флагет, Холиск. Не е изписал. Изписал, бе! Ето пак те килнах. Ама ти да ма килваш, бе? Да, бе. Аз не знам. Ми изписал да пъти Холиск флагет. Знаеш колко ме лаги? Айде, вече ме килна. Ама на мен ме лаги и та килвам, бас. На мен ми лаги, ама. Ти ма килнала. Да. Бас лага. Човек, ай на тук арена, тук много лаги.
напиши лар ПВП, т.е. първо първаляве, ела на лар ПВП. На лар ПВП. Да. Ти да не е Hunger Games пък. Не е лар ПВП. И какво ще правим? Ще се бием за ръка? С мечове ти нямаш ли меч? Ела Не. сега, чакай, ще дам. По един даймонд меч се бием. Ама ти си взел... Ама дай ми меч. Ама ти си взел ли... такава? Ти си взел Не ябълка. съм и сега ще ми свършат сърчицата. Кога? 3, 1. Свършиха ви. Айде, 2. Къде си? Аз мога да отида. То ми лагва. Еми, ти ми остави на 2 сърца. Айде, ела пак. Айде. Абе, аз мисля... Да, аз съм на такова, на толкова малко сърца. Ти пак ще го убиш, бе. Останах на 2 сърца. Добре, пичове, това мислим да е края на клипа. Аз бях Flash Invest, вие бяхте, не знам, вие ме гледахте, лайкайте клипчетата, абонирайте се за нас и до скоро.